Хора, днес ще играем в FIFA с брат ми, който яде нещо. Някаква оризовка май. И натрошим. И сега се включваме. Яре. Хора, малко не се виждам, сега почваме сега матч. Вземай си контролера. Окей. Избери оранжевите екипи. Окей. Не се чува, защото не дразни звука. Окей, почва мача. Сега атака за мен. Аз съм сините. Брат ми е Реал Мадрид. Не, аз съм Астън Вила, брат ми е Реал Мадрид. Хора, може би ще изиграем към 2 мача, нещо такова. Пишете в коментарите, ако искате ултимейти. Не знам. Той е бахти бота. Не съм бот, ти си слаб. Оп, фанах я. Аре, бе. Не, няма как да копнеш. Аз не знам как. Ясно. Не, вече забравих как. Ай, сте соригвал, бе! Аре. Браво! Така, Роджер. Той е май от край реката. Пас към Куртуа. Който Деклан Райс вкара 2 фала. Шампионската лига. Това ще ма мине с Куртуа, бе, брат. Това няма да стане. Йоу, фал. Мангал. Си мангал. Бахти. Ти си голям бот. Скипвай си го, той е тъп. Окей. Сега е моя топка. Атакуваме. Ала, брат, стига, бе! Беше твоя топка. Вече пак е моя топка. Сега атака. Магин. То тъп шотландец. Шотландец. Същото там. Айде. Моля! Той Панио е по-добър от тебе. Да. Не съм Арсенал. Кой, бе? Айде, пеналти. Защо има и червен картон, сигурно. Нищо тук бързо. Оп. Айде. Един ще бия долу. Бре, 0-1 изравни го дуспа. Динята вкара. Его пак толкова правиш, бе?
Tu е фал. Да бие ли? Аут. Виж, поне не топна. Оп, аре. 2-1 от глупост на брат ми, който се казва Матю. Може би знаете от името на каналът ни. Вкара ти Байли, някакъв негър. Хора, искате ли фен среща? Тъп ли си, бе? Каква фен среща? Бърбър, патапин, трули меро, труличина. Аре, бе! Камавингатин трябваше да бъде вратар. Това ми вкара с десен бек. Аре, стига. След това матч имаме плюска, мислиш. Добре. Но ти не си. Хора, искате ли да се запознаете с Пандио? Пишете в коментарите. Ако искате следващото видео, ще я запозная с Пандио. Не ме противя, просто! Бапе, някаква костенурка ми вкара. Аре, стига. Аз и трябваше да почвам с Астон Вила. Вижко пак и то, бе, брат. Оп. Аре, спокойно. Плай. А, влиза. Моля! Стига, бе, брат! Какво ръгваш, бе? Дразниш ме. Камавинг. Хора, ви в кой отбор играете? Ако сте футболисти. Да, може сме играли между другото един срещу друг. Пишете в коментарите в кой отбор да играете, ако сте футболисти. Ние играем в Янтра Габро. Най-якия отбор. Ама аз съм в ОФК, той е в ДЮФК. Да, най-силният отбор. ОФК-то е най-слабият. Да. Аз бях в ДЮФК-то. Допреди 3 месеца. Не. Допреди 4 месеца. Маляко ми вкара. Това е доското, ама. Не е фал. Ми не е фал. Как ще не е фал? Аз мисля, че е фал. Айде, 3-3, изравни го. Хора, между другото, трябва да стигнем 1000 абоната, защото да се апгрейднем сетъпа, за да изкараме пари. Да. И да си апгрейднем сетъпа. Защото иначе никъде няма да стигнем. Защото в момента ние реално не сме точно вкъщи. Да. И вкъщи играем на телевизора, тук играем на монитор. Въпреки, че ние може да преместим монитора долу, ако искате. Ми да, ама... Напишете за футбола. То май има И дали видео. искате фен среща. То май има видео от вкъщи. И пишете дали искате фен среща. Фен среща няма как да направиш. Ти ще ми кажеш. Ми да, аз ти кажа. Как не, що да не направя? Просто ще срещнем, ще ходя, че ще репети хората по един дюнер. Ми, това е добра идея, ама... Ама ако сте в Габрово и нали ако не ми се разкарва пътя.
Ако живеете дуета, си гледайте. О, какво спасяване! Между другото ще пуснем видеа от някаква друга, не може. Да не пуснахме няколко от Троян. Да, хора, трябва да направим 150 абоната, защото се бяхме разбрали с едно човече и ако направим 150 абоната... Взимаме 20 кинта просто. Да. Чай, че камерата не фокусира хубаво. Камерата. Ми да, нещо тук Да, прави очете. камера. Хора, трябва да съберем пари за камера. Еми, Защото ние снимаме на телефон. моя. Не е хубаво качество. Но той сме снимали от твоя. Там, оно и с скока. Не с скока, а с дропали. Ого. Мбапе. Илан Лайне. Отбо. Аре си бил пандио, бе. Вече 11 минути ли играем, бе? Ето всъщност докато почнем. Защо каналът, бе? Майка ти. Как падна, бе? Лоша глава, лош пунш, моля. И лош пунш беше, какво? Белингам. Ето се вама. Хора, пишете дали искате да пуснем лайв. Защото да пуснем лайв днеска. Да, между другото, днеска може да ви пуснем лайв как играем креница. Да. Ама трябва да има минет или той да го пусне. Ти ще го пуснеш. Аз ще го пусна. Ти ще го пуснеш. Да, някъде към 9 очаквайте. Не. Ако ни купува се бутат това. Абе, не знам колко още. Да, искам с мен да направим. Ще влезе Мацен, защото знам кой е Мацен. Нещо стана. Нещо писали. Добре, пуснах. Абе, брат! Ти ще написах в групата просто. Ехо. Хора, искате ли да ви запознаем с хората от улицата? Казват се Мартин, Тишо, Мохамед Ханди, Мене. Домата и Матио от канала. Вие ги знаете тях от канала. И Алекс. Къде бе? Чорап. Къде хора? Ядай малко. Хапнете малко бисквитки. Анелия. Анелия. Бисквитки Анелия, ако гледате чак, видео, спонсорирайте ни. Да. Някой знае ли канал от Габи Пичагата? Някой да тагва бисквитки Анелия в коментарите. Бисквитки Анелия. Всички в коментарите. Тагнете ги, за да може да видят видеото. И да ни спонсорират. Да. И ще раздадем безплатни бисквитки на всеки абонат. Или който видим на улицата.
Брат, нещо пак ми прави ключеци камерата, не ми фокусира хубаво. Вчера хора, знаете ли какво стана? Тишо от улицата, кой ще видите най-вероятно днеска. Телефона му прави някакви ключеци и вчера Мартин, или там както му каза Матей, спечели игра на Clash Royale, нали, това Мартин, и почна да прави телефона някакви ключеци. Почна да се цъка сам. Той Тишо вика, дай бе, взе си телефона, хвърли го и му се щупи целият дисплей. Да, вчера малко крипвахме от този телефон, защото беше малко страшен. Тъй, че давайте стигаме 1000 абоната да му купуваме нов телефон. Няма да купим на този нов телефон, ще купим нов дисплей. Не, той дисплей е много скъп. Ще му дадем пари за ремонт. Вие от кой град сте, между другото? Ние сме от Габрово. Какъв смут скил! Не беше много смут. След това мач още ли ще искам? Хубаво си взема нещо за ядене. Няма нищо. Не го резохка, някаква бисквита. Няма бисквитата последната за мен. Брата, ще го изяди, бе! Но той имаш 3 бисквити, бе. Да, аз не съм я. Да, ма че от миналата кутия ми дължеше 3. Тъй, че сме равни. Ще има прангвина. Моля! Каква прангвината гони, бе? Не сме не 2018 там студио. И беше пранкнал. О, финес. Омага, по-хубаво. Омага, човек. Хляб. Давай! Между хора, кефат ли ме видеята за сега в моето каналче? Да, в твоето канал. И в моя е. Аз първи почнах да влогвам. Айде, още един гол! Оли Уоткинс. Оли Уоткинс. Ама хора, пишете дали искате фен среща. Хора, Ще ви почерпим по нещо, лапничка може. в Габрово, В Габрово на площада, то няма един, то е само един площад и че ще го намерите. То ще напишете в търсене. хора някой ще пусне някакво стори, как крия нещо някъде в Габрово. Да, ви трябва да го намерите. И че се опитайте да го намерите, който е габровец. И на следващия ден ще видим дали някой го изел. Пишете в коментарите, защото някой друг може да го изел. Да, пишете, ако сте го взели. А оризовки има ли? Да. Взема оризовка. Аре, хора, падам, копнама. Тя негри, бе. Тинга. И хора, свършва мача, айде. Скипвай. Не, ще пустим на пауза. Сега ще ви разведем как хапваме. Вземаме камерата. Скочиме. Абе, нали имаше после... Да, как ще за мене. Добре, отиваме да хапнем малко. Ау! Сега с тия запалки. Проверваме последно. Ще мама. Добре. Скоро ще се постригам и ще ви покажа
И искам да се запознаете с легендата на канала. Пандио. Това е легендата на канала. Той ще е във всяко едно видео вече, знаете. И може даже да го прекръстим канала. Да, може да го кликирате на Пандио легендата, примерно. Ай, хора! Ако имате TikTok, последвайте ме в TikTok, аз съм Мо Богданов. Да, няма много. Ето, ще му покажем видеото. Покажи видеото. Няма да. Аре бе! Като последват, ще го видят. Тук е много полезно. Докато баш вода. Ау. Той има други талисмани, между другото. Това е Гризли, който също е талисман. И това е там е белия. Ма ми е много далече и не мога да стигна. Като послушния. Чай, че мама ми звъни, бе.